Не за хубава, за много хубава. Тоест ти не си просто хубава, ти си много хубава. Красива. Красива си. С джуките. Ти не ме ли намериш за хубава? Не, аз смятам, че дори и да си хубава и грозна, това с джуките е обидно. Кое е обидното? Мис джуки. Моли ти викат джуката. Ти ли е гадно? Джуката. Джуката ми викат на друго нещо. Ти за хубава ли се мислиш? Не за хубава, за много хубава. Тоест ти не си просто хубава, ти си много хубава. Красива. Красива си. С джуките. Ти не ме ли намериш за хубава? Не, аз смятам, че дори и да си хубава и грозна, това с джуките е обидно. Кое е обидното? Мис джуки. Моли ти викат джуката. Ти ли е гадно? Джуката. Джуката ми викат на друго нещо. Ти за хубава ли се мислиш? Не за хубава, за много хубава. Тоест ти не си просто хубава, ти си много хубава. Красива. Красива си. С джуките. Ти не ме ли намериш за хубава? Не, аз смятам, че дори и да си хубава и грозна, това с джуките е обидно. Кое е обидното? Мис джуки. Моли ти викат джуката. Ти ли е гадно? Джуката. Джуката ми викат на друго нещо.